Привет на всички хора, които се интересуват от това как със собствените мисли могат да променят живота си. С това видео, поради краткия формат, ще ви кажа един метод, много лесен, как може да се настроите така, че да мислите и вярвате, че ще се сбъдне желанието и което може да породи интуиция за това, че това ще се случи. И така наистина, и тогава наистина законът за привличане ще работи по такъв начин, че желанието ви да се сбъдне. В зависимост от ситуацията и спецификата на вашето желание, можете да направите дадено действие, което е свързано с осъществяването на вашето желание. Ще ви дам един елементарен пример. Примерно, ако обичате да ходите за риба, може преди да пуснете въйцата да ловите риба, да извадите кепчето или жиларника, кепчето, с което хващате ловената риба, или жиларника, където съхранявате във водоема. И така, т.е. може с това действие да се настроите, да мислите и вярвате, че ще сбъдне желанието ви, което ако се случи, ще придобиете усещането, че ще се сбъдне желанието ви и тогава наистина закон за привличане ще работи, че това да се случи. Така ще работи, че това да се случи. Тоест, осъществяването на някакво преднамерено действие може да ми накара подсъзнанието ви да генерира в съзнанието ви такива мисли, поради които да се настроите, да мислите и вярвате, да имате интуицията, че желанието ви ще стане реалност, в случая, че ще ловите риба, съгласно примера. При няколко дни в телевизионно предаване от една от телевизиите чух, че успелите хора владеели методи, чрез които, говори се в Щатите, мисля, че беше, владеели методи, с които прилагали закона за привличането да постигат целите си. Именно това дели успелите от неуспелите. И не само това, разбира се, много трудосърдие, но човек може би трябва да получи пример отвън, да разбере, че и хора са го постигнали и тогава да повярват, че това може да се случва. Това наистина може да се случва, но трябва да се научим как и по какъв начин да контролираме мислите си, за да се случва. Като това не е някакво тегаво занимание, просто чрез елементарни методи, които ще ни дадат възможност без особено съпротивление и без особени мъки да го постигнем. Благодаря ви и до следващия път.